Хора! Госпожата вече закъснява с 14 минути. Още една минута и може да си тръгваме. И вече са 15 минути. Тръгвайте! Арела! Тони, айде тръгвай с нас! Тони! Хора, вие ако искате тръгвайте. Аз поне мисля да изчакам госпожата, защото да, тя вече закъснява бая време, ама може нещо важно да е станало, смисъл, случва се човек да закъснее. Така ли, че има още 3 часа след това, аз няма къде да отида, така че просто ще се седна и ще изчакам. Аре, бе, какво се правиш? Много си смотан! Да, бе, Тони, тръгвай! Аре, какво се цепиш? След 15 минути закъснение на учител, ние имаме право да си тръгнем от час. По закон! Здравейте, мъжмарочета, пак съм аз. Понеже в миналото видео много хора попитаха как се грижа за косата си, сега ще ви обясна. Първо искам да разясня няколко неща. Да, това е истинският ми цвят. Аз съм естествено русокоса с пъстри очи. Също така, още нещо, значи аз не нося екстеншъни, това не е перука, това е естествената ми коса, както виждате. Още нещо, много хора попитаха какъв шампуан ползвам, значи това е, ето това, трябва да може да го видите. Както всичко друго, той също ми е от Бершка. Относно четките за коса, аз hair brushes не ползвам. Както знаете, аз не съпортвам hair brushes, защото те не са веган. А аз съм твърдо против насилието над животни. Добре, сега отивам да ям, мама е сготвила агне за Великден и чао! И най-накрая. Време е, хайде да играя на Sims. Време е! Хайде! Pleasantville. Оле, трябва да се направя мен и моите приятели като симсове и всички да живеем в една къща. Добре, първо трябва да направя мен си. Тони. Сега да изберем косата. Толкова много избор. Ама аз може да съм рус. Да. Добре, как да го облечем? Време е да го направя всичко, което не съм. Ето е пък сега хич не прилича на мен. Все пак е игра. Да, мога да поговоря малко на английски. Ето тук нещо, което чувам 2 пъти на седмица. Ladies and gentlemen, welcome on board this Ryanair flight FR1234 from London Stansted to Sofia. Please place your hand luggage in the overhead lockers or under the seat in front of you. Please ensure your seatbelt is securely fastened, your seat back is in the upright position, and your tray table is stowed. Smoking, including the use of electronic cigarettes, is strictly prohibited at all times. For safety reasons, we ask you to read the safety instruction card located in the seat pocket in front of you. We wish you a pleasant flight and thank you for choosing Ryanair. Любопитен факт, когато дойдох да живея в Англия на 18 години, бях много по-уверен в английския си от сега, години живот след това. Човек, ти видя ли роклята? Роклята? Да, не си ли чула? Добре, виж сега, ще покажа снимка на една рокля и искам да ми кажеш в какъв цвят я виждаш. То, мисля, че е очевидно и наистина не знам, що всички спорят, ама айде, все пак кажи, чак сега. Да, добре. Така, добре. В какъв цвят я виждаш? Очевадно е. Я да видя. Да, смисъл наистина очевидно. Бяла рокля с златни дантели. Какво? Офитили, човек не. Роклята е синя с черни дантели. Бяла с златни дантели. Синя с черни дантели. Да. Добре, така се разбираме. Значи във вторник ще мина и така. Добре, айде, чуваме се. Чао. Петя от данъчното. Ще ти кажа, да. Ще ти кажа сигурно някъде към петък, след обед. Добре. Айде, чао. Лаза, курбан ще ли я правят? Да, добре. Значи така. Няма да взимам, защото ти имаш. Добре, окей. Айде. Да, ще се обадя като пристигнем. Айде, чао. Леля ти гина, да съм била взела само 2 домата. Добре, 2. Така, реших се, готов съм, дойде момента. Ще продам тая шапка в eBay. Ето я, тя е просто обикновена шапка, тя трябва да се продаде супер лесно. Само да измисля заглавие на обявата. Така. Черна шапка с козирка.
Лято, сянка, глава, шапка, тъмно кафява, плат, коса, момче, момиче, унисекс, уникална, удобна, яка, тин, готина, ефтина, тренди, инфлуенсър, weight loss, body positivity. Ама нещо ми липсва. Единствена, супер яка, естествена кожа, веган, еко-френдли. Супер. Злати, яде ли ти се Макдоналдс? Макдоналдс? Да, това са едни много вкусни сандвичи, такива едни много сочни бургери. Аха. Има ти детско меню с играчки. Много яки играчки, смисъл всякакви, каквито си избереш. Играчки? Да, айде сега иди да кажеш на мама за Макдоналдс. Кажи, мамо, искам да ям Макдоналдс. Да кажа на мама. Ами да, кажи, мамо, гладна съм за Макдоналдс. И тя ще ни заведе. Айде иди кажи и после ела тук да ми кажеш какво отговорила. Добре, отивам. Мамо, Тонче каза, че е гладен и иска да яде в Макдоналдс. Не! Злати, яде ли ти се Макдоналдс? Макдоналдс? Да, това са едни много вкусни сандвичи, такива едни много сочни бургери. Аха. Има ти детско меню с играчки. Много яки играчки, смисъл всякакви, каквито си избереш. Играчки? Да, айде сега иди да кажеш на мама за Макдоналдс. Кажи, мамо, искам да ям Макдоналдс. Да кажа на мама. Ами да, кажи, мамо, гладна съм за Макдоналдс. И тя ще ни заведе. Айде иди кажи и после ела тук да ми кажеш какво отговорила. Добре, отивам. Мамо, Тонче каза, че е гладен и иска да яде в Макдоналдс. Не! И така, ученици, писменото изпитване започна. Моля, запазете тишина. Добре. Деца, много моля, четете въпросите внимателно. Вече виждам елементарни грешки. На неща говорни има поне 1000 пъти. Накрая да не кажете, госпожо, не сме го учили. Четете внимателно. О, не, това сега сигурно го е казал заради мен. Видяла нещо грешно в теста ми. Усещам двойка. Който иска на екскурзия да вдигне ръка. Ареле, какво само мълчите? Тони, ти на екскурзия няма ли да идваш? Ами, да, аз за сега не мисля да идвам. Какво? Що? Какво само се цепите и се правите на интересни? Ами, аз просто си се забавлявам по малко по-различен начин и наистина не виждам смисъл да идвам. Ама, нали, ти си ходи, като искаш, аз не те спирам. Ти какво, не ни харесваш ли? Не, ние трябва да сме задружни като едно голямо семейство. Какво само се цепите? Не искате ли да идем и да се размажем? Човек, няма повече занимавам с вас. Топа един клас идиоти. Който иска понеделник 50 лева на мен и 10 лева за пиене.